Финално какво да чакаме от Тери Никол? Албум! Тази година? Да, тази година в момента го готвя, вътре има много хубави работи, изненади и любов. Само хубави неща, емоции, незабравими мигове и ще чуете една различна Тери и една нова Никол. Кога е сниза горе-долу? Лято, пролет, есен, зима? Ще го видиш много скоро. А ще правиш ли промоция? Да. Да ни поканиш. Каната официално. Благодаря те. Официално искам да дойдеш. Благодаря те.